Здравейте, аз съм Цвети, а това е Йори, английски кокер на 8 месеца. Стандартно започвам с стрипинг. Стрипинговам гърба от главата до крупата. След това с машината премахваме 1/3 от козината на ушите. Като ножа на машината е добре да бъде не по-малко от 1,5 мм. Не забравяме да премахнем козината и от вътрешната страна на ушите. По този начин предпазваме любимеца от нежелани проблеми с ушната хигиена. След това поръбваме, за да се открои естествената форма на ухото. Продължавам с разресване на лапите, като в случая се стремя да отстраня и част от бебешката козина. Същото повтарям и с ушите, и преди да пристъпим към банята, и двамата получаваме прегръдки и целувки. В банята започвам с правилно намокряне на козината. Задължително е козината да бъде обилно намокрена, за да нанесем след това шампуана, който да подсили цвета. За първото насапонисване използвам протеин ланолин от серията на Биогрум, а след това повтарям с Ultra Black, отново на Биогрум. След като се уверя, че козината е изплакната напълно, продължавам с подсушаване. При кокерите това е малко по-бавен процес, тъй като текстурата на козината е такава, че задържа влагата по-дълго време. Отново, докато подсушавам, се стремя да я изправя козината, особено на ушите, и когато сме готови, се връщаме на масата. Разресвам добре, след това оформям врата, като за целта използвам висок блейд на машината. Добре е и тази част да бъде стрипингована, но когато процедурата не е правена редовно, е болезнено за кученцето. Следва да подравним козината на ушите и след това минавам и с филажна ножица, за да не се вижда груба права линия, а да постигнем по-естествен ефект. Оформям и жабото, като е много важно да не отнемеме от дължината на козината. Пристъпвам към оформяне и на лапите. Трябва добре да се почистят косъмчетата между пръстите и след това да оформя лапата по нейния контур. Следва да почистя зоната около ануса и да оформя задната част на лапите. Разресваме добре с гребен и оформям добре лапите и във вътрешната им част. Само филирам козината на задните и предните лапи, отново с цел да не се отнема голяма част от дължината, и накрая стойка за снимки. Използваните продукти са протеин ланолин, Ultra Black, Groom & Fresh балсам, Ears Powder, Clean Ears и парфюм. Всичко от серията на Биогрум.